Aplodismenti za Bureto! Ajde, bude! Още 50 евро от Андрей Русев!
Yala yala. И поздравяваме елита на Самоков, Дубница, София, Разлог и цяла България! Бурето, бурето, бурето! Цак, цак! Бурето, бурето, бурето! Пара. От Райко. Специално за Сашо Гръстен. За Словенка държава. Едно. Две. А така пускай до сливдението. Три. Четири. Пет. Сто лева за Сашо Жокина. Айде, Самоков. Айде, Дубница, Самоков. Айде, буре. Йоу! Специално от Сашо Кръстев, легендата. За човека, който е виновен. Този ресторант е номер едно в Кюстендил и България. Александри Палас! Дубница и Кюстендил. От Сашо Кръстев за Дубница и Кюстендил специално. Искам да кажем, че ще има влак от Кюстендил до Самоков, финансиран от Сашо Кръстев. А хеликоптер ще има ли? Саше! Ей! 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 Йоу! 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 От Емил Борисов, камера, камера, камера. Поздрав за Сашо Кръстев. За човека държава, Александрит Палас. И за всички гости, 50 точки за оркестра. Айде, Бурето! Пристига на голяма пара за оркестра. Поздрав за Чоки от Самоков. Чоки от Самоков поздравява жена си. За Кремена, Кремена! За Кремена Кинг! Послушай денят на жената!